Здравейте! Вие сте с IT Business Solutions. Днес ще говорим за едно мултифункционално устройство Lexmark HIX363-364. Ще започнем с единствената разлика между тези две устройства, тъй като те на външен вид са еднакви и не могат да бъдат различени. Единствената разлика е, че HIX364 има факс. И двете устройства притежават принтер, който може да принтира двустранно, и копир скенер, с който може да копирате документи или да ги сканирате. Днес ще ви разкажем малко по-подробно за това с какви консумативи работи принтера, какви функции има и евентуално от финансова гледна точка колко би ви струвало да имате такъв принтер и колко би ви струвало да печатате с него. Нека да започнем първо с двата консуматива, които ползва принтера. Като това е тонер касетката. Тази, която предлагаме е за 9000 копия и цената ѝ е 40 лева без ДДС. Другия консуматив, който работи принтера, това е барабанен модул, Drum Unit, който е за 30 000 копия, като той се сменя евентуално на 3 или 4 касетки, зависи от типа работа, който имате, но по-вероятно да смените на 3 касетки. Тези два консуматива работят заедно и се поставят по този начин в принтера. Принтера притежава две тави за хартия, като това е стандартна тава, която събира 250 листа и е стандартно за А4 или по-малки формати хартия. Ръчната тава за подаване на хартия се намира тук на предния капак на принтера, като тя е предназначена, когато ползвате по-дебела хартия, по-дебела медиа хартия или искате да изпринтирате върху писма или други нестандартни формати. Това, което като функционалности притежава това мултифункционално устройство е, освен че може да принтира двустранно, може да сканира документи, които да отидат по електронен път във вашия компютър, или да копира документи, т.е. да размножавате документи. Ще ви кажем няколко варианта за свързване с компютър. Единият вариант, както ние сме го вързали в момента с този компютър, е мрежово. Принтер е свързан с нашия рутер. Рутерът се е свързал с компютъра безжично и по този начин принтера си комуникира с устройството. Тоест може да комуникира, го казвам, защото може да разпечатва страници и може да сканира, т.е. да получава документи в електронен вариант. Скенера на устройството има два варианта за сканиране. Като отворите капака и сложите листа А4 върху горния прозорец за сканиране или с автоматично листоподаващо устройство. Като този вариант втория вариант ще го демонстрираме след малко. Другия вариант да се свържете с устройство е с USB кабел. Като това се препоръчва, ако ползвате това устройство само от един компютър. Във всички други варианти, когато имате повече от един компютър, ви препоръчваме да ползвате мрежово свързване. Сега ще изпринтираме една страничка от компютъра. Задаваме да принтира. Това е PDF-ски файл, създаден от самия принтер. Когато се изпринтира, ще ви демонстрираме другите две функции, т.е. копиране. Ето го файла, изпечатан. Сега ще го сложиме в автоматично листоподаващо устройство и ще използваме първата функция на принтера. Ще му дадем да го копира.
Ето сега, той си взима сам листа, без ние да правим абсолютно нищо. И вече имаме два такива листа. Сега ще използвам още няколко функции на устройството, за да видите какво може. Сега тези два листа ще ги копираме още един път. И ще станат 4. Ето вече имаме 4 абсолютно еднакви листчета. Сега, за да ви демонстрираме още от функциите на устройството, от тези 4 листчета ще направим две, като ще кажем на принтера, че всяко листче искаме да го направи върху едно друго. За целта единството, което трябва да изберем е дуплекс и да му кажем, че иска да ги направим от 2 на 1. Сега той ще ги сканира всичките. По-точно сега му дадохме да ги направи от 2-4, но сега ще направим и другия вариант. Най-важното е, че устройството, когато му зададете да прави нещо, вие от тук нататък не е нужно да правите нищо, единствено седите и изчаквате. Не е нужно да отваряте капака постоянно, да слагате друг лист и така и така. Сега ще избера да са 4 листа, за да може следващия път да го направим както трябва. Това беше обратната функция. Тоест, сега ако имахме двустранни листа, ще да направи едностранни. А сега искаме да направи от едностранни двустранни. Ето. Сега няма да ги върти в ADF-а на принтера, а ще ги върти в дуплекса, което означава, че ще изпринтира на всяка една страничка от двете страни. Ето, както виждате. Без да правим ние каквото и да е, направихме спестяване на хартия. Сега ще ви демонстрираме и колко лесно се сканира със същия този принтер. Ето, в момента това, което правим е сканираме, т.е. превръщаме документите в електронен вариант. Ето. Документа вече е на принтера. Така, сега да кажем още няколко варианта, които, да кажем няколко от вариантите за как може да се здобиете с този принтер и какво получавате. Първият вариант е да си купите принтера, който ние продаваме за 239 лева, като той включва в цената консумативи напълно рециклиран барабанен модул за 30 000 копия и рециклирана касетка с 9000 копия. Тоест взимате устройство, което почвате да работите. Имаме и втори вариант, който устройство може да ви го дадем под наем. Като наема е 39 лева на месец и за тези 39 лева получавате 1500 безплатни копия, но най-важното, получавате сервизно поддържане от нас. Тоест през цялото време, докато ползвате устройството под наем, ние се грижиме за неговите консумативи, вие не плащате консумативи, ние се грижиме, ако има някаква нужда от сервизна поддръжка и се грижиме, ако имате нужда от да бъде инсталирано устройство при вас, така че да може да работи по този начин, както виждате. Безупречно и да може да сканирате на всички устройства. Това е едно устройство, което е страхотно за малки до средни фирми.
като получавате абсолютно компактно устройство с функциите на голям копир. Тоест, може да принтирате двустранно, може да свържете мрежово с повече от един компютър. Примерно с 10 компютъра, т.е. всички 10 компютъра могат да принтират индивидуално към принтера, двустранно или едностранно, каквото е нужно. В същото време може да се използва устройство от всички 10 компютъра да сканират и може да размножавате листа. Това е един прекрасен избор за вашия бизнес, с който може да си решите абсолютно всички нужди от принтиране. Благодаря ви, че ни гледахте. До следващия път с другото ни предложение.